Здравейте хора, здравейте, аз съм Дидо и днеска се включвам специално от тайното събитие на Gigi Talks, където ми се предоставя възможност да направя едно от любимите ми неща и това е да анбоксна нещо. Така че днеска имаме да анбоксним този BenQ, ще я кажа телевизор, но това е монитор. BenQ монитор, който изглежда доста интересен. Викам да се включваме и да започваме. Ебим сега. Ще го поставя той така, обаче да не стане някой гаф. Че доколкото знам е доста ценно нещичко това. Тая страна. Не. Добре, окей, така се дига. Опа, ясно. На другата страна трябва. Ето е така, ще го направим. Добре, сложни техники. Опа, какво имаме тук сега? Започваме. HDMI кабел, BenQ, информация. Никой не чете информацията. Това е някаква турбичка. Винаги ма кефят първо да видя аксесуарите на даден продукт. Кво е това? Това е... доста интересно нещо. А, това е да обличеш монитор, може би? Не знам, май да. Не съм сигурен. Трябва да видим. Продължаваме. Свръзка между USB-то. Захранващ кабел. S-switch. Ха. Какво си ти? Окей. А, това е... о, да. Това е много яко нещо, което бих искал да имам и аз някой ден. Това е за между двата монитора, доколкото си мисля, ако свържиш... платформа. Давай да свързваш PC и конзола, например, и да сменяш сигналите, нали? Да, точно така. О, добре. Значи отдолу трябва да са такова. Пак, то много неща има това нещо, е. Ех, майко! Кво си? А, това е, и това отстрани такова, нали? 100%. Еп, това са сенници. Добре, има още един, два сенника. Са отгоре има ли сенник? Ще трябва да видим. И само отстрани най-вероятно. Дали ще ми стигне място за чудес, обаче. Доста, може и на земята така. О, това му е стойката или част от нея, нали? Няма да се налага да го сгубявам. Така. Стигнем ли до монитора, ме е интересно. Стигнем ли до монитора? А, добре, обичам монитори с стабилни стойки. Окей. Да видим цвета на този господин. Ох, какво е това, бе? Белечко с синичко, много добро. Свежо. Така. И най-накрая да стигнем до монитора, че то не остана. А, така, сега. Добре, цвета е бял, интересно. Бял монитор до сега не съм имал никога през живота си. Честно да си кажа. О, бепчо. Какво пише тук? 25 инча, 62 см. Знам, че е 240 Hz, което е много добре. Долу какво имаме? Нормалните букси за всичко нужно. Окей, не, аз викам да го тестваме това монитор, че да видим как изглежда. Наяве, мисля, че е много добре. Така, това няма да ми трябва тая кутия. Тук нали няма нещо повече, това е. И след кратка борба с монитора успяхме да го включим, да му сложим сенниците, да го вържим към PC-то, към конзолата и да тестваме някакви неща. Искам да ви покажа една много яка функция, която аз бих се възползвал супер много. Главно от този ремоут контрол, мога да сменяме пътите между двете. И вкъщи бих го ползвал с голямо удоволствие, като снимам на PlayStation-а да... или като стримвам, постоянно понеже ползвам един същи монитор, да би било супер яко. Много е удобно. Също така, този монитор, доколкото знаме, е с два цвята. Този е синята версия, нали, тук отзади има емблемичка синя, има и розова, доколкото ми казаха, което е доста готино според мен за нежния пол, ако иска, нали така. Отстрани имаме вход за слушалки, за джак. Имаме... тук видях, че нещо се дърпа за слушалките, се закачите. Мисля, ако мога да го дръпна... А, не цъкам го. Много голяма технология. Това е много яко според мен. Се закачваш слушалките, аз също бих искал да имам такова нещо, много готино. Но тук директно имате и жакове, имате и USB-та и отдолу видях още USB-та. Не, отдолу. А, да, има. Добре, много добре изглежда. Супер е. Какво друго за монитора? Както казах, 240, това е специалната серия на BenQ. Не знам, чудесен е. Вижте, кажете в коментарите дали е готен. И хора, това ще е за този анбоксинг. Надявам се да ви е харесал. И благодаря много на Gplay, че ни ви извикаха на тайното събитие на Gigi Talks. Аз бях Дидо. Чао, чао и до нови срещи.